Иво Карамански, известен като Кръстника, е една от най-противоречивите фигури в българския криминален свят. Той олицетворява невидимата връзка между властта и престъпността през 90-те години в България. В това видео ще разгледаме събитията, довели до неговото убийство, и различните версии за мотивите и изпълнителите на това престъпление. Той олицетворява невидимата връзка между властта и престъпността през 90-те години в България. В това видео ще разгледаме събитията, довели до неговото убийство, и различните версии за мотивите и изпълнителите на това престъпление. Към края на 1998 година, Карамански усеща, че става все по-трудно да продължава със своите дейности. Официални и неофициални предупреждения го принуждават да бъде предпазлив. Той разбира, че е станал излишен за системата. На 19 декември същата година, той и охраната му вечерят в хотел «Атлантик», намиращ се близо до вилата, където по-късно ще бъде убит. След вечерята, групата се прехвърля на купон във вилата на улица Горска ЛХ, 22 в Симеоново. Карамански е със своя чернолилав джип, а неговият адютант Кингсли отсъства, тъй като е заминал за страната си преди месец. Според МВР, около 2 часа и 20 минути през нощта възниква скандал между Карамански и 33-годишния Стефан Въжарски. Въжарски излиза навън, връща се с пистолет и стреля в главата на Карамански от разстояние 30 см, убивайки го на място. Охранителят Драгомир Петров също е убит. Въжарски бяга от местопроизшествието, но е задържан на следващия ден по обед. Свидетелите твърдят, че между Карамански и Въжарски не е имало пиянска свада. Във вилата се е празнувал рожден ден и всички са били в добро настроение. Стефан Въжарски, който живеел в съседната вила, изглежда спокоен и дори леко подпинал. В разгара на веселбата, той излиза навън, връща се с пистолет и стреля по Карамански пред очите на всички. Полицията и следователите бързо пристигат на местопроизшествието. Убиецът е задържан на следващия ден и отведен в съдебна медицина за разпознаване на труповете и медицинско освидетелстване. Медиите представят различни версии за мотивите за убийството. Според вестник «Монитор», възможно е убийството да е свързано с наркотици. Други източници предполагат, че убийството може да е било поръчано от конкурентни престъпни групировки или дори от тайните служби. Има предположения, че Въжарски е бил близък с Карамански и е извършвал мокри поръчки за него. Възможно е той да е действал сам или да е получил заповед от друга инстанция. Според радио «Свободна Европа», Въжарски е криминално проявен и е известен с изпълнението на поръчкови убийства. Тогавашният премиер Иван Костов коментира, че слабата съдебна система в България е допринесла за убийството на Карамански. Според него, ако съдебната система е била по-ефективна, Карамански може би щеше да бъде осъден, да излежи присъдата си и да стане примерен гражданин. Главният прокурор по това време, Иван Татарчев, също изразява своето мнение, заявявайки, че Карамански е един истински мъж, въпреки че е замесен в престъпления. Това изказване предизвиква много противоречиви реакции в обществото. Много въпроси остават без отговори. Какви са били истинските мотиви на Въжарски? Дали е действал сам или по поръчка? Една от версиите е, че убийството е било свързано с финансови спорове и криминални интереси. Карамански е имал много врагове и конкуренти, включително и в света на организираната престъпност. Според някои източници, убийството е било поръчано от конкуренти, които са искали да вземат под контрол неговите дейности, включително бизнеса с проститутки и контрабандата на цигари. Други предполагат, че Карамански е станал твърде влиятелен и опасен за определени политически и криминални кръгове. Убийството на Иво Карамански остава една от най-големите мистерии в новата история на България. Случаят е пример за сложната и често опасна връзка между престъпността и политиката. Въпреки различните версии и спекулации, истината за смъртта на Кръстника може би никога няма да бъде напълно разкрита. Благодаря, че гледахте това видео за убийството на Иво Карамански. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да оставите коментар с вашето мнение относно този случай.